така сърчичката и вижда ли поточи. Подул ли му се? Освен компресче да му сложиме. Айде медицинската сестра да му сложи компресче, да му спадне от очето. Така, нека да придържа. Алекс, доктора да се измести. Тук на главичката, нали тук беше? Чакай, ето така. Айде, докторе, с това свършихме ли лечението? Да. Добре, довиждане. Ще му кажем ли? Довиждане. Довиждане. Госпожо Янка, Кажи, Саш. може ли още веднъж да съм пациент? Ще може. Искам и аз да съм пациент. Какво сме пропуснали? Медицинската Ето сестра. ли? Добре, после ще го изиграем пак. Ами искам да съм малко медицинската сестра. Добре. Не може ли бъли главата? Да. Може ли? Може, разбира се, главичката, той да не да има и той температура. Я го провери. Ето ти термометърчето. Нека да проверим с термометърчето. Къде да го сложи? Под мишничка. Госпожа, И да притиска. където е написано Дръж така, придържи. Колко време трябва да придържа? къде 10 какво? 10 време. Минути. Минути. Я започна да ти титка. Дали е готово вече? Я погледни. Да, готово е. Колко му е температура? Нищо, случва се. Колко е градус? Колко градус е температура? Ау, ти имаш температура, дайте да му изпишем едно сиропче. Изпиши му едно сиропче. Те му изписам. Изпиши. Ето го сиропчето. Дай му го. Ще му трябва това. Ето, дали сме му сиропчето и какво ще му кажем? Да го пие? Нали? Да. Добре. Всеки път по 3, на ден по 3. 3 пъти сутрин, на обед и вечер. Добре, сядай. Саши, Алекс, сядай. Жана, седни. Ама аз няма как да се настъпи без стил. Сега след малко ще я махнем. Седни само за секунда да ви поздравя. Жана, заповядай. Хареса ли ви играта на Чичо Доктор? Ще изиграем. Явно много ви е хареса. Жизел, само за секунда. Харесала ви е много. Ще изиграем пак. Искам да ви поздравя. Да поздравя Жана като медицинска сестра се справи много добре. Алекс като доктор се справи също много добре. И вие като пациенти бяхте